Стави определено се ядоса. Да. Тя значи няма да удари. Свършичка. Янко! Довършя. Аз не ме целете, аз играя, ама не съвсем. Аз документирам. Ела отдолу. Не, отгоре си беше. Не, бе, отдолу мина. Отгоре, бе. Важно, че е вътре. Да. Тази снимка ще става много яка. Не, аз правя видео от 15 минути. Сега това се снимаме. Както мина тук панорамно. Да. Как трябваше да снимам? На Владо ли? Кой е Владо? Галя, кой е Владо? Галина Йорданова, отговори ми. Кой е Владо? Питайте Янко. Янко, кой е Владо? Корем. Давай като ти гледай. Да не припомням на стамето къде беше влязла лятото. Една ракетка. Да. Ако на стами ни влезе там няма на кой. Да, определено е така. Ники, това е челенджа на играта. Да, определено. Да, вие двамата с Стевчо играете различна игра. Стевчо сам си играе. Окей, сега всички да помахаме на камерата и камерата се оттегля, защото и се играе.